Това път ще е паркирал вече. Да, ако не се върти сега волана да почне да го върти пак са. Няма отиди пак са. Не твори камерата в обаче. Ай, ти кой даде книжка? Това ще се кажеш му мъж, ще видиш. Ти хубаво такова звук, просто не... Върти вече, наобратно, върти, бе. Виж на край, той шах и мат, не знае, просто се подава. Не може да намери геометричната. Опа! Слезе да ме паркира. Тихо си. Ще гледам горе, отгоре по 15 минути. Глеса. Не да дойда да ти паркирам кола. Ще се опитам пак с тези. Къде да въртим? Тихо, на къде да си искаш с това? Аз ще излезем. Аз смятам, че ще паркира този път. Не, няма да стане. Зато пира. Опа. Дай пак напред. Оставя тук от центъра. Виж, вече ако тръгне да върти обратно плана, ще я вкара, разбираш. Обаче ще много късно тръгва да доближава се до бордюра. Виж колко. Има и друг. Има и друго, че може шибни та отпред, докато прибира от предницата, може да удари. Опа, няма. Това е нейното място сега. И той чак дава назад. Той човек се оплаши. Той дано слезе да я паркира колата. Тя ни гледа обаче, ние такова, Това е нейното място сега. Се паркира. Ще качи горе. Качи я горе. Искам да видя коя. Опа, сега ще го шибни. Сега го шибни, изгледате. Строши краката. Сега не иска така да остане, не може? Да й каже. Оп, сега ще задире вратата, виж? Тихо. Това е руса май мадама някой. Да. Опа! Се грасна и колата. Сега няма ни напред, ни назад, може да излезе. Що ни спре на бензиностанция? Обаче скривява. Вие сега ще удари това пред. Така Крайслер мога да паркираш. Тя не може да свали задната гума сега. Сега. Сега че върху предната кола. Виждаш долу там? Не биха се. Остана нещо. Нищо. Това е
Къде ще остава? Тя изгасна колата. Се разправя карта. Тай се караш. Че се пали, тя изгасна колата. Ти си карат нещо. Викат нещо. Надава къй. Виж как спря толкова, ще има да псува с тази кола. Чакай, сега ще върна. Оп, оп. Ще това да е нашата кола долу. Тук ще ме замерим с домати. Сега дръжи двете коли отпред и отзад да се вижда какво става. Опа! Няма мърдане. Ти хела тази да гледаш какво става тук. Да снимай ти хичи да гледа. Виж го, той си хила, снимай. Да, ти виж какво става тук. Виж как паркира. Виждаш ли? Виж какво е тук, виж. Виж. Той даше. Няма, това е сложна геометрия. Това е сложно. След да начертаят. Сложно уравнение. Няма ти бишир сега. След да начертаят сега. Тя видя вече за какво става. Просто ще паркира. Тя видя, бе. Тя до сега не можеше. Задната гледал не работи. Да, тя без огледала задно. Сега ще качи до дървото горе до първия клон. Да, сега до първия клон ще покатери. Гледай сега какво става. Ето, то трябва да слезе да си види сега. Не може така да... Опа. Ето, сега ще отшибнем дървото. Така да остане най-добре. Тя много ще почне цялата маневра. Да, и сега ще ставаме свидетели на още толкова шоу. Ставате свидетели на уникално паркиране. Другата си отиде. Тя другата. Тихо. Трябва да готви, не може да чака 3 часа да паркират. Тихо бе, чуват ти сигурно мъкни бе. Чуват бе, погледни бе. Те от нас отказаха, скъсаха. Няма да стане, не. Слеза ли да я паркирам? Не. Това трябва да се научи. Какво трябва да се научи, бе? Той ще свърши горивото. Пред-назад, напред. Слез. Представяш си? Аре, слез. Ще снимаме ти героя, айде. И гледаш, как ми блъскам талца. Не, мен ми е неудобно да й кажа, дайте да я бъде. Глупости, кажи, виждаме, че се притесняват, дайте да я мести колата и готово. Тя ще каже, ти пък къв си бе, аз си паркирам при мен. Ето, тя се намести. Кога? Къде се намести? Оп, сега стана кофта. Трябва да я качи горе. Кажи, ти да я помогнеш. Да кажеш, отгоре ме наблюдавам от 20 минути. Не, кажи, дайте да я помогна, гледам ви оттам, кажи. Тя сега тук след тя ще паркира. Тя пак я качи. И да остави горе едната гума, какво голяма работа. Тя сега с малко се откаже, тя не може. Та трябва да даде десен, нали така? Сега трябва да даде десен, нали? Да изви надясно, за да тръгне обратно. Да изправи, нали? И наляв трябва да... Много сложно, бе. Просто трябва да излезе пак до другата кола, назад да си я вкара без да я качва горе. Ама тя много късно завива, тя много късно върти волана на... Много късно го прави това. Няма, отказа, сега докато слезе, видя ли, ще се тръгне. Бах ти, това наистина. Сега пак ще дойде, сигурно пак се пробва. Тя ще излезе, малко се разведри надолу. И пак ще дойде с много сили. Това наистина.